Показвам ви данни, които съм подготвил с екипа на Министерството. Цени на бензина 95 в последната, от края на 2021 година до август месец 20 август 2023 година. Това, което се вижда, ние сравняваме в Министерството съседните на нас държави Гърция, Румъния с червено и България. Това, което виждаме е, че цените в България, както на бензина, така и на дизела, пряко следват пазарната динамика и цените около нас. А, тук на тази графика виждаме и самите цени на бензина в последните месеци. Те се запазват сравнително стабилни, въпреки че цените на петрола само за последните два месеца се повишиха с около 10 долара на барел. Но нещо по-интересно, дизела, което е основното гориво, близо 70% от горивото, което се ползва в България. И при дискусията, че в крайна сметка, първи аргумент е, че в летните месеци, а, традиционно заради по-високата консумация на дизел, ние имаме повишение на цените. Това го виждаме и от 22 та година, където цените от май месец до ам, юли, август месеца се повишили с около 15 евроцента за два месеца. Тази година виждаме разлика в последните два месеца от цена 1,24 евроцента за май-юни месец, цена от 1,38, два месеца след.